No crime! 16 часа и 12 минути показва малкия зелен часовник на Богориди 16. Бързам да продължим напред с нашата среща с DJ Стефан Димитров, DJ Петко Василев и Джорджо Би. Тук на Богориди 16, студиото на Радио Power FM, най-голямото музикално разнообразие и удоволствието да слушаш радио. Докъде бяхме стигнали? Казахме, че много е важно да имаш качествена музика, която да пускаш на масите. Аз обаче искам да се възползвам от мотото на събитието Disco Funk Marathon. Денсинг музиката и настроението от доброто старо време. Кое му беше доброто на старото време? Ами, това, че имаше качество. Сега, съвременното продуциране на музика е сравнително упростено, защото компютрите много помагат за това нещо. Много от великите семпли, които са направени от гениалните музиканти, вече са заложени в компютъра. Това е нещо като един робот, който е записал идеалните движения на майстора бояджия, който бойдисва един Rolls Royce и след него робота го повтаря. Общо взето така и с компютрите. На времето всичко беше по-финно, по-стойностно, защото музиката се свиреше от хора, от оркестри, от музиканти, тя се пееше, тя се композираше. Сега до голяма степен съвременната продукция е някакво вид плагиатство. Има и оригинални неща, но в огромния необятен океан от музика много време ти коства и много трудно можеш да селектираш добра музика, добър сет. Дори да речем, ако говорим за електронен формат музикален. И так, някакси размиха се нещата, стана прекалено масова културата. Винаги когато underground-а стане mainstream, това по някаква, в някакво ниво понижава качеството на изкуството. Това, което кажеш ми е интересно, едно време музиката била по-финна. И в нашото промо, което върви тук на нашите две частоти, които всички наши слушатели знаят, се казва: за мен ще е удоволствие да пускам до вечера за вас. Знам, че е установен термин в диджейството, но някак си да кажеш да пускам и да свира с всякаш две отделни неща, аре да те обърнем на там. Изкуство ли е да си диджей? Да, разбира се. То е свързано с правенето на музика и с... Значи диджей трябва да се слее с настроението на публиката, на неговата публика. Те трябва да са на една вълна и в една духовна връзка. Тя се получава. Тогава стават добрите сетове, тогава стават добрите партита. Не се ли получи тази връзка, която е извън сетивността, не може да стане един добър сет. Диджея се слива с публиката, качва се примерно на половин метър над земята, като е на пулта, и това в кавички естествено е казано, и започва играта, голямата игра. Невелико е, невероятно е. Определено изкуство, съвременно технократско, но изкуство, специално майсторско изкуство. Mm-hmm. Много познания се научи. Значи какво се иска тук, Жоро, много правилно ви отговори на въпроса, но аз бих могъл и да допълня защо и какво ли трябва да се получи. Значи не е само и качествената музика, направена от истински музиканти, а не електроника с органи и така нататък. Но трябва да го има и истинския диджей, артиста, който да я поднесе тая музика така както трябва на аудиторията, да може да я грабне, така както примерно Purple или разни други групи грабват аудитория, когато правят концерти. Нали? Карат дизайно с тях да пеят, да пляскат, да има овации, да има тонус, да има веселба. Диджей това трябва да може да го прави, а това става с умение, с знаене, с можене, нали така. Може да имаш много хубава техника, може да имаш много музика, но трябва да можеш да я представиш тази музика на тези хора. Да можеш да прецениш кои хора са дошли в заведението и за тези хора каква музика трябва да предложиш, да може да ги грабнеш, да ги направиш така, че те да станат доволни, удовлетворени и следващия да дойдат пак при нас. И стигаме до извода, че диджея за отрицателно кратко време трябва да завладее публиката. Диджея си има и негови номера. Примерно с нивото на музиката, това е един от номерата, с подбора на стиловите музика и най-силното оръжие е микрофона, с който контактува. И той трябва да,
да бъде открит, да гледа всички в очите от пулта и да ги спечели за най-кратко време, за да му имат те доверие. Особено когато работи в нова дискотека за първи път. Прав си, подкрепям те. Много често съм срещал диджей, които се навират някъде зад тонколоните, навират микрофона в устата си и чуваш само едно обучение. Някой там говори нещо, ама какво, не знам. Мисля да го можеш, нали? Да, който си го може, си го може. Споменахме за жанровете музика, всички обичаме и до ден днешен да ходим на дискотека. Да, не, ама се получава, че едно време имаше диско и дискотеки, ама днес има дискотеки, ама няма диско. Как трябва да се казва заведението според вас, където се пуска музика, където диджеите пускат музика? Клуб ли е новата дума или дискотека? Аз мисля, си е окей? Дискотека... Нека включим и диджей Грегори в разговора, който е тук вече при нас и се присъединява. Вече сме четирима, с Бори ще ставаме петима. И с него ще има шестима. И с главния организатор ще искам да кажа, това как трябва да се казва дискотека, че не е само стила диско. И от диск, че се пуска от диск. Оттам идва са долу. Оттам идва само диск. Диск джокей, дискотека. Искам само диск и конкретно плоча. Е, това е интересно. Дискотека. Искам само да добавя нещо по въпроса за... И стековите са. Жоро, да, абсолютно. Жоро, това, което каза преди малко, относно свиренето и пускането, преди няколко години, мисля, че може би около 7-8, не съм много сигурен точно за дата да не излъжа, но при няколко години наистина, официално прословутият класически грамофон Technics SL1210MK2 беше официално представен като музикален инструмент. Като идеята е тази, че щом можеш да променяш тоналността на даден звук, значи съответно това нещо е музикален инструмент. Както клавира, както китарата, както всичко останало. Така че не случайно се казва, че диджея не само пуска, ами и свири. Да, ама трябва да има умението диджея да свири. Така, тук защото професионалният диджей, професионалиста, който работи в клуб, клуб на дискотека, както примерно Дабълди, нашия организатор, на който благодаря, че направи така, че да се събираме така старите кучета и да събираме и да създаваме така веселба, купон, празник в душите на хора, които обичат тази музика. Те са много такива хора. Мисълта ми е следната. Примерно, в клубните дискотеки диджей може да не поднася информация, но той свири, защото няколко хита световни с плочите, с които той борави работи, той прави нова музика. Значи е музикант. Съвсем различна от тази, която е, примерно, Макс сигнал на няколко изпълнителя, той се е преценил колко би и какво що. От тук вземи малко, там вземи малко и създава нова музика. Значи той свири. Така, но тези хора, които свирят, наистина имат право да казват диджеите, които свирят, наистина. Отивам да свиря, те можат. А те са малко засвили. Другите трябва да можат да имат дар слово, дарба, да може да поднасят музиката, която пускат на хората, нали? И да ги грабват така, да им пълнят душата с информация, с сценично поведение и с музиката, която ще подбрат, за да им предложат, за да могат те да са веселят. Защото на времето, само да добавя, на времето не е както сега по дискотеките и по клубовете, както се казва да... да седи... сега седнали двама човека, които разбираше са уж на клуб, уж да се забавляват, обаче седат си гледат в телефоните и си ровят в фейсбуците и в там твитерите и всичките му други работи. А диджея какво прави? Общо взето той е трето хращи извън сцената. Докато, да, докато на времето, когато го имаше това да се говори, да се представя информация, да грабнеш публиката, тогава ти общо взето грабваш почти цялата аудитория и тези хора са с тебе и те очакват. Другото много важно нещо, което за съжаление до някъде, за съжаление до някъде може би пък не, е това, че вече... как да кажа, на времето диджея поднасяше и хората ходяха на дискотеки, защото диджея поднасяше най-новото, най-тарикатското, най-готиното като музика и като хитове и хората ходиха за това, за да чуят и да се образуват. Докато сега вече с новите технологии, с интернет, с всичко останало, самите хора един вид едва ли не започват да летуват на диджея, какво той трябва да им пусне, кое за тях е най-актуалното, кое е най-хитовото и така нататък. Това е основната разлика между тези примерно 20 години, които аз съм занимавал с... Въртим случай, все до една мисъл стигаме и тя е, че едно време романтиката на старата техника си е наистина много силна. Или мъдър човек преди време ми беше казал, че занаят не се учи, занаят се краде. Позволете на младите диджеи, които в момента ми слушат,
да откраднат малко от вас. Разкажете ми някои от старите трикове, със старите техники, които сте ползвали. Аз съм чувал за това как на някой им се налагало да миксират с касетки. Е трябвало с едни моливчета да пренавиват, да застъпят първо време. Кой ще ми отговори на това? Аз мога да започна веднага, защото смея да твърда, че бях един новатор. Мога да напиша дисертация по тази тема, понеже примерно в края на 80-те години, наистина тогава беше 86-та и 7-та, имаше няколко много добри клуба, направени в София, дискотеки, по линия на Комсомола с страхотна техника, западно осветление. И аз имах честа да работя в тия клубове, спечелих някакви конкурси. И по линия на Западна Европа пристигаха при мен разни миксове от западни диджеи. Но направени толкова невероятно, че така смесени парчетата, че почвам да се питам как става, защото няма откъде да го разбера. И почвам да пробвам самичък. Но те са правени с плочи в студия и полека-лека му хванах цаката, като самолук някакъв младеж напорист. И имах едни декове касетни, които ги преправих, монтирах им пич контрол с много голяма амплитуда. И те бяха с едни такива цека копченца за превъртане, хващах през превъртането за заден ход, хващах първо време и с пич контрола ги изравнявах и така миксирах с касети, още нямаше плочи. И в един момент му се хваща цаката на това нещо и става велико, но това нещо коствало ми една-две години, докато... Направи се сам работа. Да. И това е по въпроса за касетките. Ами спичвате как се правиха? Ами аз ще ви кажа, че ролкови магнитофони, да. По повод на миксирането на ролковите машини, голямата лента, трика беше с изразване на лентата и точния момент на удара, така наречения чоп микс, вливане в парчето, точно на момента на удара. Микс. Да, мега с изразване и лепение на лентата с лак за ногти. Да. По най-простия начин, няма начин. И така... ставаха страхотни сливания. Ако ти се списалят по време на работа, не е работа. В старото време всеки диджей трябваше да има според възможности си направена апаратура. Заведенията нямаха апаратури, както е днес. Ние добряваме пауър системи. Да, правихме тон колони от звучителни тела, с говорители, с високи. Даже в Бургас имаше един майстор Гьонов, който беше единствения, който навиваше говорители, когато изгорят. Мен лично на сватба са ми изчезвали високите и с дайрето на оркестъра, на микрофона го докарвам в такт с музиката високите. Това е много интересно. Какво става, когато техниката ни издъне, когато падне тока? Кои са най-големите ви гафове и как се излиза от ситуация? Еми, когато техниката се издъне, първо трябва да направиш така, че да не се панираш, а да покажеш на хората да не разберат, кой го разбере, разбере. Който не го разбере, импровизирайки, продължаваш. Ти си един one-man show, ти си едно one-man show. Помня си, бях в Крайморие, дискотека Морска звезда, DJ, ерата на режимите, токовите. Това е поживково време. И аз лично бях направил акумулатор с касетофон от кола, с тон колони, да пълна времето, когато чакаме тока, всички се стоят в дискотеките, знаят, че на втория час тока ще дойде. Но през това време те са имаха фон, музика и настроение, танци не ставаха на тези неща, но си пиваха и чакаха тока. И когато дойде тока, удара беше невероятен и даже се получаваше по-голям желание за веселба. И така се пълниха нещата. Значи точно както един колега на времето беше казал, много точната приказка, когато стане каквото и да е. Той казваше така, всеки дефект е ефект. Въпросът е да знаеш. Значи до къде стигаме? Да, имаше купон веселба. Това ви очаква и тази вечер, уважаеми слушатели, в дискотека Revolution. Заповядайте тази вечер и сега. Да, наистина стигнахме до там. Още един път повторим. 45 години български дискотеки. При мен са старата школа, диджеите, които знаят как да ви забавляват и нямат компромис прямо вас. Диско-фънк маратон с DJ Стефан Димитров, DJ Петко Василев, Джорджо Би и Грегори също, и той вече е при нас. 16 часа и 26 минути. Благодаря ви много, че ми бяхте компания в ефира. Сигурен съм и че при следващи ваши завръщания отново имаме какво да си говорим и какво да си разкажем. Караме напред с още музикално разнообразие. Приготвил съм ви Шакира с Underneath Your Clothes. Преди това Алваро Соле с Ел Мизмо Сол. Очаквайте и шоу бизнес новините по Power. Благодаря ви, че сте с нас. Окей. Благодаря за мил човек, човек. Не мога да молите за това.